Златомир Загорчич отново, припомням, води Славия в матч номер 200 в своята кариера, така че важен ден и за него. Смоленски между двама. Добра индивидуална техника на Смоленски. Удар от далечна дистанция. Право обаче в обятията на Светослав Вуцов. Тумбак получи удар в главата, но все пак спечели въздушното единоборство. След това нарушение и на Спаси Георгиев срещу Галин Иванов. И първото официално предупреждение в този матч вече е факт. Тони Тасев отново за топката. Петима футболисти, шестима футболисти в бяло вече в наказателното поле. Нито един на границата. Да чака отбита топка. Възможно за белите и това 1-0. С четвъртият си ъгов удар Славия успява да излезе напред в резултата. Мартин Георгиев. Юношата на белите да попада в прегръдките на своите съотборници. В финалните секунди на първата част. Топка на границата на вратарското поле. Силно наситена бе тази зона пред Федерико Бариус. Може би това не му позволи да излезе и да се намеси. Топка, която летеше на нея достатъчно висока, на недостатъчна височина. И може би с доза късмет Мартин Георгиев успя да я отиграе. Няма как да е доволен Христо Янев. Пореден допуснат гол за Ботевратца през сезона. Затвърждава се тенденцията вършани да са с най-слабата защита и да търсят изравняване. А защо не и трите точки? Статистиката за Врачани е красноречива. В 13-те матча, в които те допускат първият гол, Марко Мажуган не успя да наптича своя опонент. Минчев. Впоследствие бе уволнен Златомир Загорчич от Славия след слаб старт на новия сезон и загуба от албанския клуб си в Лига Европа. Нова възможност за белите, спасяване, което запазва надеждите на Ботевратца за нещо повече от този матч. Живи Галин Иванов тук. Изхода от сблъсъка. Отново Тони Тасев, главно действащо лице в изграждането на нападението. Перфектно подаване, което намери Галин Иванов, а дори капитанът на Славия да не бе играл с топ. Диого Барбоса. Силно подаване по повърхността на терена. Кикунда. Няма нарушение срещу Марко Мажуга. Марко Мажуга може да напредне, да покаже своята скорост. Преодоля Мартин Георгиев. Веднага сигнал от Валентин Железов и първо официално предупреждение за футболист на белите. Може би твърде сериозна е дистанцията за директен обстрел. Въпреки че по постановката на тялото на Даниел Генов точно това следва. Страхотно изпълнение, страхотна е и на места. Кикунда пръв стигна до топката и в този момент идва сигналът на Валентин Железов. Още един жълт картон. Отново добра работа на Тони Тасев. Галин Иванов задържане. Авантаж Емил Мартинов. Вдясно от себе си има опция за пас. И отново Емил Мартинов ще стреля греда. Късмет за Федерико Бариус, късмет за Ботевратца. Сякаш Славия създаде достатъчно възможности за затваря. Ерол Дост към Тони Тасев. С едно докосване Галин Иванов въде топката. Хитро подаване към Ерол Дост. Емил Мартинов ще стреля отново. Още един силен туповен удар. А в този момент Валентин Железов отново прибегна към картоните. Първият картон на Диого Барбоса през първата част. Но за това след малко. Отново топката е отнета. Емил Мартинов. Това е шансът за Славия. Подаване. Очи в очи. Удар и спасяване на Федерико Бариус.
Само и единствено Федерико Бариос е виновен за това, може би до финални Ботев Враца да е с надежда, поне за равенство. Поредна великолепна намеса на колумбийския страж. А Денислав Александров. Ботев Враца се отвори, с това позволи на своя опонент да създаде най-вероятно. Голът щеше да бъде факт. Брайан Мендоса с нарушение за жълт картон. И то обаче е неутрализирано. Последен съдийски сигнал на Валентин Железов. Славия с нова победа. Втора поредна